Здравейте, твичери! Започваме този влог с много хубава новина. Повечето от вас вече знаят, вече сме партньори с GoPro. Ако се чуете какво има в този плик, е една GoPro седмичка. Добрата новина за вас е, че от GoPro дават доста добра отстъпка, 20%, т.е. тази камера от 869 кинта става 700 лева, 170 лева дискаунт. И е в пакет с SD картата 32 GB клас 10. Това е което е офертата за вас. Те първо ще има още доста изненади. Говорихме и за giveaway. Надявам се да има giveaway за камера, раница или нещо такова. За тази цел все пак и ние трябва да направим нещо. Трябва да удвоим абонатите им на Facebook страницата. Линка може да видите долу. Ще сложа първия линк. Заедно знам, че ще се справим. Цъкнете долу на линка. Харесайте страницата на новия ни партньор GoPro. И очаквайте скоро giveaway. Сигурен съм, че ще успеем да им удвоим абонатите. Трябва да ги дигнем на 500, така че ние сме доста повече, така че всеки да отдели една секунда от времето си и да натисне един клик. Тепърва се надявам да има доста подаръци от тях, доста интересни игри, така че ни предстои едно ново приключение, този път с екшен камерите от GoPro. Много се радвам за това партньорство, за него голяма заслуга има Ники, той се свърза с тях. Хаштаг GoPro Twitchery. Така, сега започваме с другото. Доста хора ме питаха с какво снимам излетите си, т.е. доста, двама-трима, не знам защо всички ютубери казват, че доста хора ги питат, като никой не ги пита или ги пита един-двама човека, но все пак аз съм длъжен да отговоря, макар и с закъснение на този отговор с клип, това е ваше пожелание. Гледам да се ограничавам всичко да побирам в тази чанта. Тук дрон, камери, други джиджавки. Сега ще ви покажа какво са най-необходимите ви неща, с които може да стартирате, да си снимате просто риболовния излет или било някакво друго аутдор приключение. Не са ви необходими много работи, да не говорим, че примерно за риболовен излет, като за начало, ако искате примерно да правите YouTube, ви е достатъчен един телефон. Жив пример за това е Петър Фишинг. Той така стартира с един телефон само и канала му се разви доста добре, може да го видите тук. Абонирайте се за него. Абонирайте се за него, момчето е печено. И за Outdoor сега ще си говорим малко за екшен камери, за приставки, какво ви е необходимо, за оригинални приставки, за менталиви приставки и всичко в детайл. Няма да ме гледате мене, ще обърнем специално внимание на камерите. Не забравяйте долу да цъкнете линка и да харесате страницата на GoPro, както и да се абонирате за канала. Мърча може да видите също долу, има линк към сайта. И общо взето е това. Хайде да започваме с джиджавките. Започваме с всичко, което ползвам при риболовните си излети. Като за начало е много важно да разберете какво наистина ви трябва, а не да се хвърляте и да купувате куп неща, които ще ви стоят в шкаф. Най-често е необходимо просто една камера с 2-3 аксесуара. При Outdoor Adventure-ите екшен камерата е задължителна, защото ръцете трябва да са ви свободни. Първата ми камера, която си купих, беше преди може би 7-8 години. Един модел на Intova, който снимах дълго време с него. След това минах през какви ли не китайци. Накрая взех първото си GoPro. Ей това нещо. Супер малка измишльотинка, много удобна камерка. Това помежду другото почна да се бели не от друго. Еми го заврях в на една акула устата и тя го куцна тук леко за такова боята и след това почна да пада. Това ми е първата камера на GoPro и след това почнах да взимам само GoPro-та. Продадох абсолютно всички китайци. За мен е важно да снимам с най-доброто. Особено откакто започнах YouTube канала си, се опитвам да държа някакво полупрофесионално ниво и искам кадрите ми наистина да са уникални. След като вземете екшен камерата, трябва да вземете аксесуари за нея. Аксесуара, който аз лично бих ви препоръчал, това е нагръдник. Ето това нещо. Имам оригинален, имам и китайски. Разликата в цената е голяма и в качеството също. Самата пластмаса е различна при китайския и при оригинала. Оригинала се държи доста по-стабилно, доста по-здрава е. Също другото, което може да видите с просто око, е ластика. Ластиците са крайно различни.
може да си вземете и китайски оригинален, това ви е според бюджет. Нагръдника за мен е задължителен аксесуар, дори и да вземете само него, това е аксесуара, без който вие не можете. Избягвам да нося GoPro-то на главата, защото се получават едни резки движения, даже съм си подарил и двата ластика, които се слагат за глава, затова в момента няма как да ви го покажа. Това е оригиналният кейс, с който идва GoPro-то. Вече те се правят водоустойчиви, така че не е необходимо да си взимате подобен кейс. Такъв хаузинг вече не ви е необходим, ако не слизате под 10 метра дълбочина. Това, аз съм си взел допълнителния хаузинг, защото исках да, ако ми се наложи, да пускам GoPro-то на под 10 метра дълбочина, тъй като в миналото се гмурках и може някой път да ми се наложи да пусна камерата на по-големи дълбочини, било той с въдица. Бих препоръчал на всеки да стартира с екшен камера и нагръдник и след това да види постепенно какви приставки ще му трябват на него. Лично аз тази ми е подарък. Тази е от един приятел. Стои си при мене, не ми е подарил, но не съм и му е върнал. С нея снимахме на Сейшелите, това е вендуза, която се залепва за стъкло и за гладки повърхности и не пада, може да си я слагате извън колата, ето вижте какво направи солеността на водата, там е брутална и я топихме и ето какво се получи, доста кофти. Там солта не прощава на абсолютно нищо и морските куки заминават за ден, ето го какво представлява. Клопвате го, затискате и след това затваряте и вендузата задържа. Това ви е такова кейсче, което ако искате може да си държите GoPro-то, ако го ползвате като камерка без нагръдник. Ето така, по този начин. Най-важното нещо, което бих ви препоръчал като си вземете екшен камера, е веднага задължително да вземете предпазители. Това е най-важното нещо. Какво представляват предпазителите? Виждали сте такива протектори масово за телефони, за GoPro има същите. Както за това дисплейче, ето тук, тази вече има, ето ще сложа тук. Хоп. Сега ще ги сложа малко така по-грубичко. Това е отзад за дисплея, ето сега ще ви покажа защо е хубаво да си го имате. Ето даже докато снимах сега на едното GoPro, може да видите. Просто го изпуснах докато ги местех и може да видите каква грозна картинка стана. За щастие това е предпазното стъкло. Това е капаче, което може да се сложи, но тъча не работи много добре. Т.е. замествате този капак с този, тъча пак работи, но не, това вече като ходите някъде, където със сигурност ще има доста демидж по камерата. С екшен камерата може да снимате в пълен мрак с екстра качество. Как става това? Ето как става този номер. Слагате си това нещо в кейсчето, след което имате тази приставка и пак си я слагате за нагръдник. Пускате фенера, който е супер силен и може да си снимате изцяло нощни клипове. Това е нещо, което лично на мен ми е доста от полза. Ряд при мен е доста от полза, когато ловиме риба през нощта в Гърция. И също така си осветявам, или когато влизаме в тайните тунели на Хадес. Също помага. Предстои ми клип с гмуркане и затова си взех друга интересна джиджавка. Виждате, ето това нещо. Сега ще ви демонстрирам. Чудите се за какво е тази сфера, както ме питаха едни приятели, за какво ти е тоя буркан. Този буркан се получава много готин ефект. Ефекта на двата свята. Сега ще ви покажа подобни снимки. Тоест, топите водата до тук. Виждате, така се получават тези яки кадри, които се снимат и отгоре и отдолу. Защото иначе да се нацелят с камерата е много трудно. Опитвал съм се след това ги наставям с Photoshop. Въобще е много трудоемко, а с това става просто перфектно от първия път. Това е приставката, която е за гмуркане. Има си спусък. След като го монтирате така, натискате спусъка. Ето виждате, само ще ви демонстрирам. Спусъка идва точно на бутона. Другото, което виждате, това е за ръката. Не знам точно за какво ползва. Може би ако скачете и нещо от високо да се
да плувате би бил як ефект, но това е приставка, която не влиза в толкова честа употреба, както много други. Дистанционно за бутто да се включват камерите, това ми е останало преди, не го ползвам често и него. Различни джиджавки, ето виждате тук, е това е нещо много интересно. Такъв трипод, който е доста полезен, когато искате да оставите GoPro-то на статив. Това е тристепенен. Ето какво представлява. Същото нещо имам и за телефона. Това също ми е доста полезно, когато отида някъде. Тук даже хубавото на това е, че то е и с дистанционно. Когато ви потрябва е с дистанционно. Тук е направено с магнити. Ето и се прибира. Изтегляте го нагоре. И си получавате екстра трипод и селфи стик едновременно. Общо взето съм се постарал всичко да е максимално компактно и да нося максимално малко работи с мене. Отделно, при излетите си също така доста често ми се случва да падат батериите, особено след като забравя камерата да снима, затова винаги имам резервни батерии и съм с повече от една камера. С повече от една камера съм, защото често в моите риболови сме двама или трима човека. И е хубаво всеки да си има, всеки който е с мен, искам да има камера, така че да може да снима от различни ъгли, ако те хванат риба и така. Се получават много по-готини и разнообразни клипове. Ето, сигурно се чудите какво е това. От AliExpress съм го купувал. Доста е тежичък, но за сметка на това пък доста функционален. За разлика от оригиналния калъв. Ето вижте, може да си добавите светкавица към него по различен начин от тази, която ви показах, ако имате такава. И другата му по-яка функция, за която лично аз го взех, е да махате от блясти. Тук имам различни лещи. Ето по този начин може да ги монтирате. Общо взето е това, няма да ви занимавам с... имам още друг куп джиджавки, които не ползвам. Да използвам зареждачка за повече батерии, за да мога по-бързо да зареждам преди риболов. Зареждам една в камерата, две тука и нещата се получават доста по-бързо. Наскоро се здобих и с дронче. Ползвам го сравнително рядко, защото по време на риболов все пак трябва да ловим и риба, освен да снимаме. И го ползвам за начални кадри, за финални кадри. Тепърва ще почвам по-често да го използвам, но за сега го използвам доста рядко. Това е също, което допринася за канала. Вие него го знаете. И с това приключваме с какво си снимам аз влоговете. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако по някакъв начин ви е било полезно, моля ви се ударете един лайк, натиснете subscribe бутона и ще се видим пак.